Ca se ia guvernul, ca că ți-o stava fas. Cu pâtii sunt i ca să-l gănesc. Papa șas. Da se sravneam zas. E mi mai s-am pas. Generații că tu tingu vini vică. Pasi zas. Acum ne tuitaș, ne pravo si za auca tras. Ciuc ce si spadnă o stransu, că tu slușaș gaba bas. Zămirișe lina mărșa, seaga șpaștă-n vias. Ele kvigi vărși mesa, s-au vărși 12 cu aseto. Vizara para sa ghetto. Cu smis canalitetul, nici tot ce e prasno, urc muleto. Special în pozdra, o dușată să se ceto. Mi-am o palmă, storul treto, la directo, o maceto. Vizara para sa ghetto. Cu smis canalitetul, nici tot ce e prasno, urc muleto. Special în pozdra, o dușată să se ceto. Mi-am o palmă, storul treto, drapte o cajete. Nu se radu nici mod de nimă în ta večer. Poznajte o trebati koja se nešta. Poslednu? Znak si, ovo je nekak god. Še skačem ili sam? Toko, no, riskujte.
Da. Vai ser grave, o que é que você quer fazer? Eu sou uma pessoa, o que é que você vai fazer? A sua vida é quando a grana ele está certo, tem que explicar o que é que você vai fazer. A outra, nem com isso você me pediu, tá pondo bem sem fone, não quer ter como ele é confusível. Peguei lá pra ver o mortal, vem se achei que pior a pena, o missão e mentir. Como ainda essa mumira? Trata o seu Hércules. Putz, que esse mesmo que é, esse santo bem, tá tenso. Assim que estenta, assim se esquece, eu me mereço. Caram bem, se vês, da liga, é bem, e desde eu tirei no ECB. O nascer, não sei, peguei de atenção, bulho. Vente, sei que tem que nem, então eu é bem até ali. Sou pra um cara e a filma tá fraco ali. Eu fico sem filha que eu vou. Se câmbio e mexe na boca, bem, eu não errou. Ah, e vou pra se contar, se ele ligou. Nunca tu vem de uma vez, com o poeta na mão. Se você tem assim que tu sai, pensa com o trão. Ei, mano, eu não prendi, acho que ele não fez saco. Pra vida com você, seu país. Não tenta falar nisso, tu nem prendente. Ei, vou meter na marca, a do brinde é terrestre. E a das cilagas, casa dos datas, não. Campeão da grande voz. E a da viagas, e a mais sempre a dele. Anticaso, que ele estava sem problema. E a da viagas, casa dos dados, não, brilha 6 horas, chup que anda com o demônio. Eu não sei prender, já te caché no estalos. Não é o seu, tô ali, eu comprei. Chegou meus balas, não é o que agora tu se vê, se signa ali do nome. Eu consegui, tá logo, esponda, não é o que eu sou um pouco, alguém tá na breve. Que combina, me dá, chup, já para, me deu. Me cumpri, me tio, não pode ser piso na área. Rio, vou ter um dia, viu. Que tu filho, vira. Sem meu filho, não diz que faz, que me dá, me que me acha. Chega de negras, que você passa que você é nóis com um minuto de idade. Que um minuto das caixas, que depois não respondo. Você tá destruindo ânimo na gíria e tem secreto. Você tá bravo. Não quer ver que passa na hora. Já tem que tu sobrar, chupa de criança essas crack. Pé pra criança, dúvida umas que já capta. Cansei de tá cedendo, começou todas as pras. Mão fita pras pras, tá um chato. Que eu sou animal, o mal é que cansa me abra. Meu mesmo guitar, se droga, se chusta, se agressa. Bora gente, as rachas é aqui do ar, bobo pro cara. Nem já que parma pro cara. Se ataca, bobo vale. Mas menos não cobra por menos. Na data já passaram. Então falta prestar um antigo. E ele já fala. Tu vês que eu superou o chum. E a mão se pegar dele. Já de casa tinha no salão. Se comprei boi. E a das cidades. Casa dos haha. Brilha sem sogras. Que eu tinha na grande boi. E a da Vegas, minha mãe se prieteli. Tanto em casa tinha estado, se comprei boi. E a da Vegas, casa nos datas, com brilha seis horas, campeão da grande boi. E a da Vegas, minha mãe se prieteli. Tanto em casa tinha estado. E aí, mano, bro. Tamo junto, Ian. Призивам ви към абсолютно всички тук до интернет, вече са почнали, не пушете цигари, разбираш. И вече си отнесен. И беше намерен, обесен, оставаме те потресен. И се прайна интересен, че хъбите ти ще падат като ли. Чук-чук, кой е там? Все те ли? Ти чукаш по вратата, шум заключен си в килера. Еден ти за вечера, заледен е ревумера. Искаш шоутско, натират от камената ера. И сега ще ви погледнеш това съм. С друго ти не ме дега види момента, които гледаме да не ни пипате. Да му се е едно такива видове, шум заскърваме си. Какво ще бъде ти на това мето. Като ФММ, живота ни е далеч от романа Хемингуей. Млад Мерин Джей, 24 се определяш. Хип-хоп, шит, everyday. Ще взема да те застрелям, не дей не ми викаш кей. Че нема да те намерят. Осъзнай се, вате глед, дори лелките ти се смират. Моля да ви помоля за нещо. Моля да броим от 3 на 1 заедно, бавно. 3, 2, 1! Добре дошли в сектата на безсмъртните атеисти. MC-та днес са по-нелепи от реклама на Дюрекс по Дисни. Надрусани дрисли не знаят колко е 5 и 5.
И без това смартфона ти почна да мисли вместо теб. Роденска смет в държава с гей митрополит. Нямаш капка мозък, какво ти пука дали е промит? Усилно недоразвит, не сваща словесните възли. Усмихвай се, че утре ще е по-зле. Едуард Мърфи, да не умрете с големите журли. До вчера се хранеше с първия срещната, днес детето кърми. Хвана си мъж с оскъдна заплата и пъгната простата. И какво? Ще научи децата как да седат през устата? По-бре да беше хлопнала семената и без това духаш по-добре от попътния вятър. Може бъде психиатър, а и фармацевта коболи. И без това днешно време лекарства се продават по тъмния гли, от които носът ти кървия, кръвта ти кипи. Ще те изгоним от троян, ще броим до три. Иди се помоли, та ти дори не си от вярващите. За ходите си пари да си платиш противозачатъчните. Ма как да не тръгна от любимата си родина, ще по-добре до година, ако отида в чужбина, ма как да замина? Казва ината ми пак, ще ме липсва рано сутрин това аромат на разврат. Ще ме липсва корумпираната кука, която ти краде тревата. Крещящото цигане с турбичка калева в ръката. Малолетните от екамино зависими деца в парка и протестите с по-малко успеваемост от гладна стачка. Мамо, бачкай, ще го видиш какво ще бачка сина ти. Ще го убиеш, за да го избавиш от адските мъки, с фаските къси. Прицепваме сборна дружина от центъра в Троян, та чак до морска градина. В живота какво имам? Таланта да пея под душа и една любов за шепата фенове, които ме слушат. Това само много ти скажете. Ръцете долу! Троян, ръцете долу! Всички, всички! Ръцете долу, я! Чек! Живота ми е филма из 95-та. На 19 съм, още карам пубертета. Имам си с всички лодко беге рапета. Защото те ни предадоха тяхната щафета. Подмятат се шишета, подават се масета. Запасва на сюжета, на празните портмонета. Късния бюджета, чули съм от алко. Седай кът е пресна, да не направиш талко. Маска кута вечер не ми пусне, ще е жалко. Защото по принцип сме в Троян и сме за малко. Та така де, тоя мозък, кой ти го продаде. Он е дилър, дето некак вечно е назаде. Бате, ще те правим кът едиционаде. Тоя джойнт е наш певас и кой ти го подаде. Не пута мадре, ще ми викаш падре. Мучос гранде, търсиш некой да ти вадне. Кай ми секта, още веднъж вратът ти ще пламне. Ако се правиш, ще те разтворим като агне. Кепаса, поздрав от съседната тераса. Имам яки рими, нищо, че не ми е силен баса. Мани рай граса, подай паса. Най-мразя на маса да съм бафаса. В която май лазя, спирам байпаса. Бягай бе брат, не се изхравно за срам. Храна се срам. Това се сва, че съм млад и правя мега яки арап. След кой в Троян, кой че жертил са тентак в Ирак. Не ме сравняеш по факт, Eminem или Biggie Smalls. Не си направим ушите като на Mickey Mouse. Иди на бас, да ми идваш на лайфа. Кът ти чуя припева ми и два да драйфам. Виеме и пушиме, проблем ли е? Ако ни питаш как ни е, добре ни е? Наблягаме на забавление. Знаеш през къде ни е, за твой помнение. Виеме и пушиме, проблем ли е? Ако ни питаш как ни е, добре ни е? Наблягаме на забавление. Знаеш през къде ни е, за твой помнение. Йо! Сектата, кво става ман? Ще влязва на фристайл директно от Троян. Не съм сам, ма ам, ам ще ги изял. Мисло като ме питиш, вече си ми в шибаната блан. Бам, бам! Бате ще те пръсна. Ако скоча от 8-ми етаж, ще възкръсна. Водиган, сектата те пръскай. Плюс два присъства с това. Водиган, бате, винаги ми лепи. Реди ме ривите, както лепи ме тапети. Бегай от скапаните на пети, бе другари. Троян, запомнете, никакви цигари. Много шум за секта, Троян! Сио, сио, и никакви цигари, ей! Ох, следващия въпрос. Срещаме ли?
ли си на другия? Радваме ли се, че такива неща се случват в вашия град? Да се надяваме все по-често да се виждаме, значи. Надявам се, повечето, които знаят Леша, да знаят и Тав Бейсен, защото... А, така, това е за тебе. Всички, е така. Всички, я, че. Днешно време е ташак, ма винаги мога да стане по-кофти. Грязящи ноти с моите хора, газни ми скалните лохни. Гоним съдбата, но ни спреварва със стопни. Умираме от бат и студ, рапани храни и топли. Стърбани животи, панели на чум възпитащи. Деца на улицата, адекватно мислищи. Вдъхновено в мизерия, грозната реалност описващи. Още зародиш на израстването като личности. До сега дитяното се струваше доста. Вече усещахме как улицата докосва. Знаем кой искаме и колко ще ни коства. Место се откажем, предпочитаме да се хвърлим пред моста. Една цел, да докажем, че важим троян. Има ли желание, има и начин. Връщаш се назад, съндъка е важен. Разбирате какво искахме да кажем. Живота ни е филм и не е късометражен. Доколко си оплашен, трябва да съм безстрашен. Отново погледа мрачен, с мен е вторачен. Кой бил важен? Кой бил мазен? За момента мисля как стомаха ми да не е празен. Душевно газен, ежедневно мразен. Въпреки това грешен, светът е прекрасен. Не ме научи, че живота е огромна гавра. Затова много приемам всичко на шега. Всеки път няма никой точно когато ти трябва. Имаш ли нужда, брат, подавам ти ръка. Отлично да ме уча, че живота е огромна гавра. Затова много приемам всичко на шега. Всеки път няма никой точно когато ти трябва. Крайно възмутен от това, което се случва напоследък. Липсата на напредък и начинът, по който ме гледат. Замисли се, копене, по какъв начин живеят. Докато моите хора се чурят, какво да вечерят. Същите тия печати, чекате пръста ли да че това шут са гладни. Не мисли, че ще те дънят за кеф. Тук единствения начин да изпъртнеш е след. Казва, че мъжете не плачат, аз се спуквам от лед. Купам съвет, ако да си с група в респект. Първо издай продукция, после ще мисли за супер експерт. Топ се досочвам си заплаха за нормалните. Прави музика за бери, фантала на богатите. За кем ти готови на всичко? Те някакви подобна да израснеш. Аз кой съм дришно? Мадришно застойство ти свършваш прости и слишен. С по-страматично разстройство. Иронично ли мой го стига си зяпал? Прави музика да не поудея и да вразумя някой набор. Кой гледал, кой лапал, кой цакал. И за да видя как деградирате, не е нужно да съм анализатор. Описано ме уча, че живота е огромна гавра. Затова от мама приемам всичко на шега. Всеки път няма никой точно когато ти трябва. Имаш ли нужда, брат, подавам ти ръка. Това виж всичко от мен, Троян. Бяхте прекрасни, надявам се, много скоро се видим отново. Дайте още. Да стана за сцената, понеже... Още! За това бездействие няма обяснителна причина. Не ми харесвате, плетете съмнителна интрига. Само редей се прави на ръководител на сини рашоци, далеч от върха на хранителната верига. Живота ми е недоизписана книга и само толкова те видял достатъчно до смисъла стига. Съзнанието ми е поток от мисли, извора прелива и това крепи ме някак си избягвайки истината сива. Потиснат и депресира, няма никога да ме скиват, кофти мисли ме застигат, но мечтите ми не умират. Чувствата топли неистово изтиват и да не ги презирам, съвестта единствено ме спира. Рапирайки прогресирам в една мижава квартира и гледам каквото и да става, рапа да не спира. Не съм той, кой твърди, че от всичко разбира. Место бъда тапира, който обира пещира. Моето съзнание, дори ада е красив. Живем в огромна иллюзия, залъгвайки се, че знам какво е това да си щастлив. Си спеперяваш мотив, изразявам за стих моралния си дух. Томата постана, че поставам пъти да чиш. Мислите ни са палитри, пейзажа е сит, но е навзет, но съзнаваш как всичко е останало в архив.
Кой е прав и кой е крив? Бате, няма значение. Стига да се стигне до достатъчно адекватно решение. Подлагам на съмнение моето внезапно позрение, как попадам в астрално измерение в хоризонтално положение. Кратко описание, признавам странно създание, но поне полагам старание да предам някакво послание. Сякаш изпратен в изгнание, жаден за знание, се отнасях внимание към това призвание извън класната стая. Колко жалко, сега щях да съм отличник. Душевно празен гашник, безмислено, пак фрашкан скинти. Коктейлчета, хайверчета, хотелчета, бутилки. Бурве, при това елитния ребес. И преди да слязам в сцената, понеже виждам, че много голяма част от вас са млади хора, братле, бъдете задница, мислете позитивно и се бъдете добри, защото в този начин се получава, ако мислиш по готиния начин, разбираш. Да, да, и аз мисля така, разбираш. Бъдете добри, братле, това е всичко от мен, искам да ви чу още веднъж за последно. Колкото може, по-силно! Защото видях, че повечето от тях вече се снимаха. Готови ли сте за скандал? Да! Не, питахме, готови ли сте за скандал? Да! Ей, какви изрази заповядат. Любимите парчета на секта. И бата Пешо го знае. И вие го знаете. Let's go! Готови сте да щупим всички бариери, давайте! Чупа бариери! Хаба пик, гули, териери! Териери! Водка и бъди мери! Бъди мери! Полезен дъл да глаши хай! Палци не стискам, братко, бората си пай, по-то искам. Добре, искам, и ми мити стигали. Стигали ми, като теб са ми разригани. Само да се мисля, че съм само енгуру. Право енгуру, дай газ. Право, право, буре, буре, бъни, джек, спаро. Куки, буки, брео, косо ми, чао, чао. Ау, хири, бедо, сега, че те светя. Прекури, бедо, никъде не бедо. Спира, само го спрей. Let's go.
Дарухи реплен. Тук се ганчи на един свет. И ядка прегоре. Долу, долу, всички долу, всички долу. Долу, долу, долу. Сам по спей, дал хири плей, дал хири плей, викаме на дей, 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 викаме на дей